ден ще извървим нашите 10 000 крачки в най-големия археологически обект на територията на община Гоце Делчев, в землището на село Гърмен, древноримския град Никополис ад Нестум. Основан е в края на 2-ри, началото на 3-ти век от император Марк Улпий Траян, след като войските му разгромяват даките. Това е едно от трите селища, построени от него и познати като градове на победата, с които демонстрира надмощието си и подчиняването на тракийските племена. Проучването на Никополис ад Нестум започва през 80-те години на миналия век, а днес е разкрита и изследвана само малка част от някогашното селище. На територията на града е проучено изцяло южната стена с 6 охранителни кули, разположени основно на южната стена заради набезите на племената, които идвали по горното течение на река Места, частично източната стена. Западната стена от другата страна на обекта е проучвана към вътрешната си страна. Също така имаме проучени и две сгради. Едната е жилищна сграда, а другата е термите или римските бани. Знаеме, че римските камъни са посечени камъни с по-правилна форма, но тук заради близостта на река Места, която е малко по-налеко от града, изцяло за строителството на града са използвани речни камъни. Никополис ад Нестум прилича на малазийските градове, оградени изцяло с крепостни стени и прави улици. А по отбранителните съоръжения и днес личат следите от нападенията на целището. Голяма част от отбранителната стена на Никополис ад Нестум е запазена и до днес. Зидовете са с ширина от 2 до 3 метра и височина от 5 до 6 метра. Изградени са от камък, керамични плочи и хорусан. Извън стените на града остават големи представителни сгради, крайградски вили, базилики и манастирски комплекси. Епиграфските паметници и оброчните релефи дават сведения за религиозния живот в селището. Тази аристократична вила, в информацията, която имаме, е, че била е епископален дом. Епископите на града, освен религиозен контрол, те са оказвали и контрол върху монетосеченето, което е било на територията на града. В едно от помещенията на жилищната сграда, проучвайки помещение 11, археологите откриват многоцветна римска мозайка с християнски мотиви. Също така в сградата имаме вградени параклис, който е част от тази жилищна сграда, с апсида с към алтара, помещение с обредни ритуали, което се превръща в последствие в кръщелната към този параклис. В едно от помещенията археологите проучват и го също така откриват и голямо количество бронзови монети. Това е помещението, което е било разположено на кухнята към жилищната сграда. Археолозите са проучили останките от римските терми в селището, които за времето си са били едни от най-модерните. От лявата част на съблекалните са разположени 4 помещения, които са били използвани за същинската част на баните. Като едно от помещенията е фридариум или студен басейн. Фригидариум все още някъде го наричат. Епидариум, помещение за масажи. Помещение за парни бани и до парните бани бил разположен и калдариум или топъл басейн. Била използвана една отоплителна система, която така е била използвана и в други римски сгради и по-аристократични сгради. Отоплителна система, която се наричала хипокаус.
двойна подова настилка с кухини в стените, които били използвани за комини. Голямото земетресение, разрушило Константинопол в средата на 6 век, слага началото на упадъка и на Никополис Аднестум. След 6 век, 6-7 век, имало много набези на племена, славяно-аварските войни, кръстоносните походи се минавали по течението на река Места, за да се стигне до Солун и оттам за Константинопол. Двете големи земетресения, които нанасят изключително големи разрушения на града. Градът се обезлюдява, унаследява се и вече след 16 и 17 век това, което е било по-запазено от него, се превръща и в чифлик. Хората, които искат да се докоснат и да усетят атмосферата от живота на древните римляни и траки, могат да го направят тук през цялата година.